В седалището на кърмичните лихвари, Сивият маг обяснява концепцията за праничен дренаж пред новоназначените членове на съвета. Той стои в центъра на голямата зала, където стените са обсипани с символи на баланс, ред и възмездие. Новите кърмични лихвари седят в полукръг около него, готови да разберат основните закони, които управляват техния занаят. Магът започва тихо, но думите му имат тежест, която изпълва цялата зала. Първо трябва да разберете защо се случва праничният дренаж, когато има нарушен договор. Всяко действие или карма е енергия, латентна и неизявена, докато не бъде призована. Това, което ние наричаме карма или действие, произлиза от санскрит и означава буквално акция. Дори в търговския свят, акциите също не са нищо повече от заявки за реализация на потенциал. Той продължава с по-голяма сериозност, обяснявайки връзката между нервната система и енергията на действието. Енергията на нервната система е като акционен потенциал. Тя е заредена, готова да бъде освободена в действие. Когато обещание бъде нарушено, тази енергия става достъпна за праничен дренаж. И тук е нашата роля – да осигурим, че енергията ще бъде насочена и прибрана. Магът спира за миг, след което продължава с по-голяма интензивност. Кърмичната енергия, както и търговската акция, е латентна. Тя съществува в покой. Ако никой не я изисква, ако никой не предяви иск, тя остава мълчалива и неутрална. Но когато правото бъде нарушено, енергията се активира и започва процесът на праничен дренаж. Новите лихвари кимат с разбиране, осъзнавайки, че дълговете, които ще трябва да събират, не са просто символични, а представляват истинска енергия, която е останала неизисквана, докато не се появи нуждата от възмездие. Сивият маг завършва урока с тежка пауза. Запомнете, праничният дренаж не е насилие. Това е процес, чрез който кърмичната енергия намира своя баланс, когато думите се окажат празни. Енергията на нарушените обещания е нашата сфера на действие. Ако никой не изисква баланса, няма да има последствия. Но ако го изискате, тогава ще бъде възстановен естественият ред. С тези думи, той се обръща, оставяйки лихварите да разберат простия, но суров закон на кърмичната енергия. Тя ще остане мирна, докато не бъде повикана.